моят съпруг до Любо. Билетите са 2. Няма да ходя с тебе. Ще си избереш един приятел. Не може да всички. И искам още нещо да кажа. Всичко това... Да ги снимаме, бе, снимайте. Благодаря на един човек, който ми помогна много да направя това нещо. Това е Николай Милко Петров, на Милко сина. С любезното съдействие на Николай стана всичко. На Вонца или на Иво? Още една мечта ще се сбъдне. На следващия юбилей болит да му подариш. Да шедуваме такива работи само. На всички нас да ви се връщат такива хубави работи и да имате такива хубави хора до вас винаги и да ви обичат много. Това го правя обикновено късно пред нощта и с това монтирам.